Здравейте хора, 83 и това е... Няма да е епизод на FIFA, това ще поиграем от тук, Games of the Week. Ще започна с най-силните, от руската лига, юската. Да ти са ядат много салами там. И така ще излезем. По такъв състав. Класик. Я ще бъде класик. Ще опитам на класик един път. Да, разбрах какво е класик. Няма са. Сега пак ще ми е прекалено лесно. Ето ги отборите. Рубин Казан. И отборът на ЦСКА Москва. Аз никога няма да бъда фен на ЦСКА от България. Само сега игра с ЦСКА Москва. Какво беше ти, бе? First. Тик. Ето е. Не се ще го пробвам. Да ще го изпълня. Това извеждаш пас. Да. Това извеждаш пас. Чакай. Да видим Думбя. Ей, забравяй. Не му изговарям много добре името. Думбя. Само ще наникна в състава. Георги Миладов е тук. Аз знам, че е в този отбор. Но не знаеш, че е в състава. Значи ще го сложа през второто по време. 100%. Значи. Тази защо е тук? Тук го слагам. Той се на тази позиция. Тадич. Тази си част от тази. Тук. Да. През второто по време ще си. Думбия. Муса. Значи готово. Единствено де трябва да играм футбол. Добре, извеждаш към Думбия. Думбейз. Има шут. Няма да използвам шут. Сега подавам на Ширков. Няма ли фал? Засада пък. Той имаше. Те без той почти ми го вкарваха. Аз видях, че има засада и за той. Айде, ти. Дете, сега ще се върна. И върнах се. Малко почнах от клипа, ама не знаех, че съм го пуснал, ама не бях. Затова малко изпуснах една герда имаше. Само това, нищо друго. То колко ми? Малей! Изчак, само да направя едно нещо. Да. И няма кое да подам за неща. Думбя как? Думбя. Сега ще го признавам, иначе го признах. Думбя. Така е първата смяна, 0-0. Ами ще пусна, то се знае, аз ви казах. Тъм. Не става. Нико. Ще те заменя. Не. Така
две стани. А какво направи? Да, той естествено, че не получи. Той пък не играта, ще кажеш. Много клипчета ми се насъбраха. Много клипчета направих и благодаря за 5 абоната. Само за 1-2 дни забрах 5 абоната. Той за мен е много. 3D, защото аз имах 2. На другия канал за 2 години. За 2 години ще кажеш, че за 1 месец 0 абоната още. А за това само 2 дни 3 абоната. Опа, и сега ще се върна. И така, върнах се. 2-3 минути. Имах една работа да направя. Да видим. Чакай, ще направя втората смяна. Никой напуска на него място. Не. Дагоев напуска на него място Муса. Тън. И Думбя напуска на мястото на Начо. Тъчо. Думбя. Пак не му произнасям добре името. Не, то ще... Айде бе, по-бързо. И ти пак? Ти купиш още. Арва Георги Милана. Думбя? Думба. Нали поне това? Ако има продължение, ще играе продължение, защото резултатът е все още 0-0, без никакви. Без никакви голове. И това е атака, добре, изстрел, аут. Топката е в аут. Още двойна смяна. Плюс тяхната една. Не вече ще направим смените, няма какво да само чакаме да вкараме гол. Тасич. Пак се извеждам към Муса. Много лек шут на Муса. Карай гола, да ти то пуснах. Да пориташ малко, да позагрееш другите малко. Няма да правиш. Въже! Бройле, какъв фал направи. Тя ще чиня. Ай, този клип ще е 10 минути. Айде първия ми клип да е 10 минути. Айде ги. Муса Дембеле. Къде? Айде се. Гарана ми. Айде, да почваме. Не, почваме направо. Продължение. И тя направи една смяна. Ние не трябва да правим още. Георги Миланов. Още Миланов. За малко да му отнема топката. Киев. Може го дали. Някои футболисти не ги познавам почти всички. Нико. Не, сега пък засада. Имаше ли? Да, имаше. 102 минута. Резултатът е 0-0. Да види! И пак! Край прото поражение, резултатът е 0-0. Между отборите е Рубинката и ЦСКА Москва. Да започваме второто поражение. И то започна. 108 минута. Резултатът е 0-0. Георги Миланов стопката. Миланов! Аз пък няма вкара още. Нечо.
Изстрел! Сега де. Муса. Тън. Начо! Начо! Аз майче казах да дадете лайк, когато карам красив гол. Аз няма да вкарам. Аз няма да карам кога е красив гол, само когато е наистина много красив. А тя красивите, вие ще си лайквате и ще казвате от коя минута са вкарани и как съм ги изработил. Колко съм ги аз докато говоря, дойде и края на второто продължение ще има дъспи. Георгима ще изпълва първата, тази ще е в трети. Не, ще е четвърти. И ти слаби. Не бе. Муса ще изпълнява първи. Ето. Да, ето го Киев. И дано спаси. И дано да победим. Най-важното. И първи шот. Изстрел. Гол. И аз къде ще бия? Лекичък ще бъде той. Пропусната. Изстрел втори гол. Много лошо. Искам с коя падат на доспитвално. Изстрел! Емилико вкарва. Емилико вкарва. Тя набиха. Без дъжки сме. Не. Тав. Yes. Аристро. Браво, 3-3. Ей, сега трябва да спася играта. Yes. 4. Все пак успяхме да си в резултат. Да видим. Боже, днеска нямам късмет. Не, оставам се ми късмета. Къде ще пише? Трябваше да ся там. Киев. Загубихме. Но що така загубихме? Това са такива мачове. 1-0. Следващия път ще гледате този матч. Да, това ще бъде всичко и чао.